И така тръгвам от храм паметник Александър Невски към двустайния апартамент на булевард Васил Левски 112. Това ми отне между 7 и 8 минути. Както виждате, входа и общите части са много добре поддържани. Тук имаме възможност да изнесем кухненския бокс. Имаме изкаран водопровод и канализация, както и комин за абсорбатор. В момента това помещение е кухня, но ако кухненския бокс се изнесе в другото помещение, тук може да се получи една прекрасна спалня с над 15 квадратни метра.